Като го говориш, след това ще имаш 20 секунди, повече не може. Айде аз ще кажа на 3, на едно почвам. 3, 2, 1 ело по-насам. Давай. Георги Валерия, Варна Тролан, 26-2. Кел. Айде подготвай се. Имаш 10 секунди. Между почивките там ще снимаме дъмбелици. Окей. Мисля, че е добре, нали? Да. Гледай малко Айде, там. давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 15, 16, 17, 18, 19, последно. Айде, готово. Почини 15 секунди и почваме да набираме. Много добре. 1, 2, 3, 4, 5, 10. На минута и 20 почвам. Да. 5 секунди още. Айде, 1, 2, давай. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, още 2, 19, 20, минути и 40, 10 секунди и продължаваме. Айде, 5 секунди още. Разтръскай ръцете малко. 1, давай. Още 10. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28, още 2. 29. 30. 2 минути и 10 секунди. 40, даже ако можеш, колкото можеш. Не, направо на газ, давай, 2 минути и 20, имаш 40 секунди. 31, 32, 33, 34, 35, давай, 36, 37. Учени хубаво така, стъскай ръцете, имаш 20 секунди, имаш време. Учени 2-3 секунди. На 37 си. Още 10. Айде. Давай сега, не се пускай от долу, стай сега, не трябва да се пускаш до края. 40. Не се пускай. 41. Гоше, няма да се пускаш. Да, 42. 43, остават 5 секунди. Не се пускай, Гоше. Давай. Можеш. Да, 2 минути. Покажи дъмбелица. 15. 15. Фърляме ги там. Айде. Матвени. Така, да. Май е близо да е, а? Той рома не е толкова, по-скоро той е важен да се вижда, е така. Той да се вижда. Ама ти мога да го връщиш как към него, после така. Добре. Първо се въжете. Първо въжете, да. Какво беше 135, 135. И малко умничка, айде. Че нещо препредна. Не гледай да не правиш грешки, това е по-важното. Мисля, една грешка, ако е тия сингали. Не трябваше да се покажеш още 2 набира. Ще получавам просто ръцете. 2 секунди бе. Знам, още на 9 колко му е 43. 43, да. Имаш една минута. Трябва да си зад въжето. Примерно. Ей така може да си го оставиш. И добре, само дръж телефона, да не падне.
леко натама скачи, да се вижда. 20 секунди. Да не си срещу. Да се вижда отстранението. 15. Ти ли ще си ги броиш? Аз не мога да ти ги броя така, знаеш? Аз ще ги бро. Добре. 10. Това на глас да ги бро. Не, ти си ги брои да се концентрираш. 5, 4, 3, 2, 1. Ти си, давай. Добре, това тен. Добре, дръж го. Добре си, добре си. Само трябва да снимаш последните теории. А то свързано. Няма смисъл. Това се показва, да. Аз трябва леко да ги молира, аз мога да ги молира. Има, не знам дали... Трябва да се молира всеки Майде, път. да. Не, може. Може. Аз ще ходиш, мисля. Мислиш, че може. Ме ми ги молира. Не Давай, можеше натисни малко, сега последните 5 ги натисни. Сега на въжето ще успокоиш малко. То лесно. Принцип, добре гребеш, Гоше. Добре гребеш. Силно. Айде, готов. Готов си. Викам, добре гребеш, има добро темпо. Направо почва. И по-бавно да са просто да върват. Дай слава напред да се качи на рол. Добре. Браво, браво. Давай. Дай, дърпай го да върти. Да. Браво, дърпай, добре дърпаш. 1100 как го държиш е много добре. Ако можеш и повече, 1200 ще е супер. Колко на 53, браво. На 53. Той не бе хубаво, да. Направо даже е идеално. Държиш така. Мъже, това мъже, погледай като почивка. Тук това трябва да го скъсаш. Браво, браво. Дръж така. Добро
на темпо, дръж така. Давай, няма да се отпускаш. Още 15 калории. Това не е нищо. Браво, давай още малко натисни. Ще направиш хубаво време, доста. Пет остава. Давай, натисни ги. Е това, дай още малко. Браво. Още две. Последни две дърпания. Давай, силно. Айде, готово. Давай. Леки там. Давай, събери се и почвай да въртат. Давай. Давай да въртат, събери се и почвай. Браво. Направи две повече, на всеки случай. Няма нищо, давай. Няма да го мислиш. Добре си, давай. Ей! Сега, брат, давай. Давай, сега трябва да скъсаш. Времето ти е много добро, давай. Първите 10 калории може същото като преди малко, ама последните 25 го късаш. За една минута ги направи. Минута и половина, давай. Не знаеш, че калориите въртат по-бързо на повече въртове. Идеален си. Дръж първите 10 калории е така на 1200. И после почваш да свиваш. Гоше, сега трябва да натиснеш да го скъсаш, Гоше. Дига на 1300. Давай, На 1300, давай. На 1300 диги, Гоше. Гоше, сега трябва да дърпаш 15 калории, 15 дърпания силни. 15 дърпания, давай, Гоше, натисни. Браво. Айде още натискай, давай. Дай, натискай. Давай на спринт една и 30 да свалиш. Нищо не остана. Още силно, айде. Още силно. Давай бързи 5 силни, натискай, Гоше, скъсай го назад. Направо го дърпай да го скъсаш. Сваляй! Нищо не остана, 30. Браво. Давай още 2 калории. Айде, готово. Браво. Тук трябва да спрема. Да не спрема някакво. Това приложение не знам дали. Да, не знам дали е същото. Едната машина. Ето другата. Въженцето там. Следен път дъмбелите. Нищо да има. Браво, спирам. Рола сме го снимали. И тук снима така. Виж, продължава.